И така, твой ден продължава. Иван Демерджиев е тук при мен. Освен бивш министър на вътрешните работи и бивш вице-премьер, казвам го не случайно. Здравейте, господин Демерджиев. Здравейте. Казвам го не случайно, защото ми се иска да направим един коментар по отношение на темата, която следим вече от миналата седмица. Всъщност тези блокади по магистралите в България. Блокадата на магистрала Струма се вдигна, остана тази на магистрала Тракия. Периодично срещи с властта. Имаме финално споразумение от 7 точки, ама и там очевидно нещата не изглеждат добре изцяло за протестиращите, защото продължават протеста им на Тракия. Какво виждате вие в тази картина и какъв може да бъде вашия коментар от тук насетне посоката, която да разреши тази блокада и този протест? Има няколко неща, които трябва да бъдат водещи. Аз, разбира се, не съм специалист в сектор енергетика. По-скоро като политически коментар търси от вас, да. Но всъщност това, което се набива на очи, е изключително лошата комуникация. Много късно, постфактум, там беше изпратен заместник-министър. Липсваше министър. Всъщност прави впечатление, че в това правителство може би половината министри липсват, дори физически липсват. И другото, което направи много силно впечатление... Тоест министрите трябва да са там според вас и вие бихте го направили, ако сте... трябва да комуникират. Разбира се, аз съм бил и като вице-премьер, и като министър всички точки на страната, която се налага да се комуникира даден проблем. Но направи впечатление и кой е всъщност гърба на Денков, премиера, който се опита да замести липсващия си министър. През цялото време там стоеше така Пеевски, който водеше преговорите, който постигна споразумението. После се видя, че това споразумение е неудовлетворително за хората. Всъщност още една лоша комуникация, още един пример за сбъркан подход. Трябва да се търси решаване на проблема, а не да се търси излизане от криза, която е създадена с действията на правителството. Понеже споменахте господин Делян Пеевски, изненада ли ви неговото присъствие и по време на срещите, на разговорите, изказванията и това, което казвате вие? Би трябвало да ме изненадва, но не ме изненадва, защото, както казах, при липсата на горе-долу половината министри в този кабинет, Денков се опитва да попълни тяхната липса, а на свой ред като премиери се изявяват Пеевски, Борисов, от време на време Асен Василев. Така че сбъркан е целият модел на това управление, целият модел, по който е конституирана изпълнителната власт в момента. Как можем да излезем от тази ситуация на блокада и в буквален и в преносен смисъл по отношение на енергийния проблем, въпрос, какво правим с тецовете, от друга страна с хората, от трета страна за тока и това как са натоварени битовите потребители, дали ще останем без ток или пък ще плащаме скъп ток, защото цената от тецовете на електроенергията не е особено рентабилна, казват експерти. По време на служебните кабинети ние сме коментирали и предлагали различни решения, но тук проблема е друг. Тук първо трябва да се ситуира кабинет, който да е способен да има действащи министри, които да познават секторите си и да е способен да дава и да предлага решения и властта да се подреди правилно, както е разписано в Конституцията, а не по този странен начин, с липсващи министри, с премиер, който се прави на министър и с други хора, които пък изпълняват функциите на премиер в отделни случаи. За да затворя тази тема и да влезем вече в експертизата ви по отношение на ръководенето на вътрешното ведомство, до конституционните промени, които гледам, че в петък в програмата на Народното събрание са заложени като точка първа. Кажете ми, имаше ли как вашия служебен кабинет, визирам вашия като вице-премиер и като част от служебния кабинет на Гълъб Донев, да направи нещо, за да не изглежда сега така картината, свързана с териториални планове, с предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост? От колегите бяха предприяти редица стъпки, дори беше изработена една стратегия за развитие в сектор енергетика и тя беше представена на вниманието на Народното събрание още по време на служебния кабинет. Сега се говори за доколкото нова. Знам, тя получи одобрение, но не беше разгледана формално, официално и народните представители не предприеха някакви действия въз основа на този труд, който им беше даден буквално наготово в знак на добра воля и в знак на желанието на служебния кабинет да осигури стабилност и развитие в сектора. Добре, конституционните промени. Първо гласуване на законопроекта за изменение и допълнение на Конституцията. Цитирам дневния ред на депутатите за петък. Вносители Христо Иванов, Бойко Борисов, Делян Пеевски, Атанас Атанасов, Кирил Петков, Мустафа Карадая, Десислава Атанасова и група народни представители. Точка втора, не е първа, прощавайте, уважаеми зрители, за петък, 6 октомври. Какво виждате вие в тези конституционни промени? Вкарваме вече в експертизата на юрист. Проведе се заседанието на Конституционната комисия в парламента. Има спорове. Кои промени могат да минат през Велико народно събрание, кои да минат през ето този законопроект, който се предлага?
Знаете ли, аз мисля, че с това предложение, всъщност хората, които изброихте, те са в момента управляващите, формиращи едно солидно мнозинство в Народното събрание, са на път да предизвикат покрай многото други кризи, които се предизвикаха и все още не са решени, една нова, още по-сериозна конституционна криза. Аз следях внимателно дебатите, чух всички критики към тях, всъщност подобни унищожителни критики от всички съсловия, от всички представители, които се изказаха по този проект, отдавна не съм чувал. Мнението на всички е еднозначно, но нещо повече. Има нюанси, само ви го правим тук, защото Благовест Пунев ми беше на гости, бившия конституционен съдия вчера. Той, например, не е на мнението на професор Друмева за служебния кабинет, че значи аз не коментирам мнението само на професор Друмева, аз коментирам мнението давам на ВСС, пример, че има аз коментирам разминаване. Мнението на Съюза на юристите, аз коментирам мнението на съсловните организации, аз коментирам мнението на много изтъкнати учени, които се изказаха в хода на дискусията. Добре. В Народното събрание. Репликирам еднозначността. И всъщност, ами там, в тази дискусия, еднозначни бяха изказванията и нещо повече. Те поставиха под съмнение капацитета на това Народно събрание да приеме годни промени в Конституцията, такива, които да решат проблемите и да доведат до ефективно правораздаване, защото това е всъщност мотото да променим Конституцията, за да осигурим ефективен и справедлив процес. Аз се опасявам, че тези промени толкова ще осигурят ефективен и справедлив процес, колкото промените, касаещи антикорупционната комисия, ще осигурят борба с корупцията. Няма, е моя отговор, нито едните да осигурят борба с корупцията, нито другите ефективен и справедлив процес, но по-големият проблем е, че се нарушава баланса между властите. Голяма част от тези промени, които се предлагат, са от компетентността на Велико народно събрание и е много спорно дали може обикновено народно събрание да ги приеме. Изземват се и се настъпва в територията на прокуратурата по начин, по който тя да бъде още повече политически обвързана, а не да се откъсне от това обвързване. Искате ли да влизаме лека по лека в конкретика, за да е ясно и за нашите зрители? Да се захванем първо, предлагам аз, ако нямате против, със служебния кабинет, защото там също настояват за промени парламентарни представители. Предлага се при съставането на служебно правителство, давам пример, да се избира служебен министър-председател между председателя на Народното събрание, управителя на БНБ и председателя на Конституционния съд, а по предложение на кандидат премиера ще бъдат сформирани самият служебен кабинет. Вижте, аз дори не мисля, че в такава конкретика трябва да се изпада, защото анализа на тези промени цели само едно, да се отнеме от тези балансиращи функции, които Конституцията при нейното приемане дава на президентската институция, на президента, да се предадат тези функции на законодателния орган. Само, че балансът е много важен. Същото се наблюдава с прокуратурата. Да се засили влиянието на законодателния орган в прокуратурата. Е как прокуратурата ще разследва тогава висши политици, след като те се излъчват от същия този законодателен орган, който избира висшите кадровици в прокуратурата? Критиките, отправени към нас през годините, са едни и същи. Няма реална борба с корупцията на високите етажи. Няма осъдени, няма задържани. При този механизъм, който действа към момента, защото още не е променен, пък имаме ли такава равносметка позитивна? Борба с корупцията, осъдителни присъди за корупция. По този действащ в момента механизъм. Тези предложения, които се предлагат, те няма да подобрят тази ситуация. Тази ситуация ще се подобри с приемане на законопроектите по плана за възстановяване и устойчивост, но с приемането им във вида, в който бяха внесени, съгласувани с експертите на Европейската комисия, а не с усъкътяването им в пленарна зала преди да бъдат приети. А този механизъм, който сега се предлага за изменение на Конституцията, ще направи само едно. Той има една единствена цел. Всъщност има две цели. Първо, внасенето му целеше да оправдае съставянето на това правителство и да придаде смисъл на съставянето му. Има и втора цел, ако то успее да бъде прият, да бетонира статуквото за един период от 10 години напред. И за мен е изключително странно, защо някои от участващите в така наречената сглобка, не коалиция, вече не знам и аз как да я наричам, политически партии, допускат това, участват в това. Странно е как до вчера те наричаха с един много така нелицеприятен прякор Певски, който сега е мотор някакъв на конституционните промени. И изведнъж изживяха един катарзис, пак ще ползвам тяхната терминология, и сега се надяват този човек, в който те провиждаха едно особено влияние в съдебната система, така сочиха го като отговорен за редица от проблемите, за създадените зависимости. И то не без основание. Сега в негово лице те виждат мотора на съдебната реформа,
Такъв катарзис аз не мога да си обясня. Доколкото разбрах, е юрист. Това, че юрист, нищо не означава. Има много юристи, които са отговорни за състоянието на съдебната система в момента. Господин Демерджиев... Освен това, не ми е известно да изтъкнат конституционалист. Познавам повечето колеги, които имат така дълъг опит в тази сфера. Добре, сега... по отношение на служебния кабинет, изключително има наистина така фиксация. Не знам дали ще ви допадне това определение. Може и аз да не съм точно права, но защо съществува тя? Защото доста дълго време управлява служебен кабинет, преди да видим това правителство. И аргумента, един от основните аргументи е, че служебният кабинет не би следвало да взима ключови решения за държавата от гледна точка на това, че ние сме парламентарна република и законодателният орган парламента на практика взима тези ключови решения. Какво отговаряте на това? Аз бях участник в 4 служебни кабинета, като заместник министър и министър. Всъщност във всеки един от случаите и 4-те имаха стабилизираща роля. Ако Народното събрание беше подпомогнало служебните кабинети в опита им да стабилизират страната, докато се организират и провеждат избори, което, разбира се, основната им функция, щяхме да постигнем много цели и много приоритети за държавата. А ние свършихме много работа, която отиде, стигна до Народното събрание и там беше игнорирана изцяло. А взаимодействието, което трябва да се търси между служебните кабинети и Народното събрание, беше нарушено не от служебните кабинети, а от Народното събрание, което игнорира изцяло работата на служебните кабинети по много точки. Преди малко споменах една от тях. Аз не съм чул дали отговора нито една... не е, защото тези ключови въпроси не бива да ги решава един служебен кабинет, а Когато има действащ парламент, нищо не пречи на действащия парламент да приема законопроекти, да задава насоките за развитието на страната и да взима важните решения, които са предвидени. Липса на воля от парламента по отношение това да работи. Виждах аз по отношение да работи с служебните кабинети, а и всъщност парламента се стремеше да пречи на служебните кабинети в борбата им да стабилизират държавата, тъй като всеки един път, в който идва служебно правителство, то обикновено е след кризи, които са довели до падането на редовния кабинет. И тук ще припомня, че в много случаи назад във времето се е стигало до служебен кабинет, когато ситуацията е била нетърпима и хората не биха търпяли дори един ден правителство в оставка. Имаше така дори бунтове, бих казал, протести, които доведоха до свалянето на кабинети. Как си представят привържениците на тази идея, този кабинет, който хората толкова остро реагират срещу него, създава се такава тежка криза, да остане още месеци и да управлява държавата? На финал сме на нашия разговор. Бързо ви моля за кратки отговори. Как ви изглежда посоката, по която се започва реформа в сигурността? На практика няма реформа. Аз отдавна алармирах. Цялата реформа се изразява смяна на ръководството на службите. Това ясно изтече в един запис. То се реализира. И това, което ме учудва, е, че не се споменават имената, защото очевидно реформата се изразява в смяна на ръководителите, а в същото време не се сочат имена на тези ръководители. Наскоро всъщност Борисов коментира, че не може политически фигури да оглавяват службите. Не е редно. Очевидно се води някакъв такъв дебат. Но явно имената са толкова притеснителни и смущаващи. Може би се притесняват тези, които ги обсъждат, да не се постигне същия ефект, който се постигна, когато от трибуната на Народното събрание се обяви името на Делян Пеевски за председател на ДАНС като кандидатура, посочена от тогашния премиер. Правите всъщност такава аналогия. Няма никаква... защо иначе не се обявяват тези имена? Защо да не се обсъдят в общественото пространство? И няма... до толкова няма мотиви... Пускате ли някакво повторение подобно? Щом не се обявяват, със сигурност има причина и реакцията на някои от партньорите в сглобката показва, че има притеснение в тая посока. Но мен смущава факта, че се стига до там да се оправдава това действие с откровената лъжа, че това е условие за приемането ни в Шенген. Стана пределно ясно, че Австрия никога не е поставила такова условие. Аз дори не мога да допусна как един... Австрия говори за корупция и за мигранти. Австрия никога не е говорила за нашите служби. Условията на Австрия са много ясни. Австрия говори за охрана на границите. Австрия говори за борба с нелегалната миграция. Австрия говори за един съвместен пилотен проект, който ние реализирахме. И говори за бързи процедури за регистрация на нелегалните мигранти и за връщане на нелегалните мигранти. Австрия никога не е поставила този въпрос. За корупцията, но забележете, никога не е ставало въпрос за корупция в службите.
забележете, да се ползва този въпрос. За корупция в държавата като цяло. Да се ползва този въпрос като мотивация да се сменят ръководителите на служби с всички рискове, до какво доведе всъщност тази лъжа. Тази лъжа доведе до отлагане на срещата на премиера с австрийския премиер и най-вероятно, ако тези лъжи продължат и бездействието по темата Шенген, отстъплението по темата Шенген продължи, ще доведат и до поредното отлагане на членството. Но категорично казвате, Австрия не говори за реформа в службите. Нито веднъж Австрия не е поставила този въпрос и реакцията на австрийския премиер е красноречива при тази лъжа, която се поднесе на обществеността. Как ви звучи намерението за тази заявка за сливане, обединяване на външното и военното разузнаване? Ако влезем в малко повече детайли, абсолютно... да се игнорира президента като този, който назначава? Първо, това сливане отдавна е коментирано и отдавна отхвърлено от професионалните среди като най-ефективно. Функциите на двете разузнавания са различни и всъщност те добре се справят с тези функции. Сливането с нищо няма да подобри ситуацията. Нещо повече, там имаше противоречиви коментари, включително, доколкото си помним, военния министър каза, че военно разузнаване работи много добре и няма нужда от такава реформа, да я наречем. И много интересно е, че тази реформа, тя се предлага от един ограничен кръг хора. Ако не ме лъжи паметта, подписите, тези два законопроекта се внесоха с подписите на Кирил Петков, на Атанас Атанасов и на Божидар Божанков. Интересно е, че дори подписа на Христо Иванов го няма там. Очевидно тази реформа, странна реформа, предлагана назад годините, отхвърлена назад годините, не се споделя дори в рамките на по-тясната коалиция, да не говорим в рамките на така наречената некоалиция. Добре, правя една корекция по отношение на това, търсех да видя откъде дойде точното изявление, дали от Нидерландия или Австрия, за това, че сме все още корумпирана държава и с проблем с мигрантите и дори след годишната реч на Урсула фон дер Лайн, където самата тя заяви, България и Румъния са в Шенген, трябва да бъдат част от това пространство. Всъщност Нидерландия излезе с становището, че България все още тук също трябва да се направи един добър паралел. Следствие на усилията на служебните кабинети, механизма за наблюдение падна. Казвам следствие на усилията, защото това бяха усилията до юни месец. Знаем, че до юни месец управляваха служебните кабинети. Мислите ли, че може да го дадете единствено на служебния кабинет? Обаче, защото това е продължителна работа с години, за да се върви този път по падане. Честно да ви кажа, основните усилия, които бяха отчетени, дойдоха през този период. Аз лично съм комуникирал, имам десетки срещи с колеги, но след това, като започнаха да се приемат законопроектите по плана за възстановяване устойчиво, изключително и този, който касае антикорупционната комисия, ако така се подходи към тях, Нидерландия няма да промени позицията си. Защото тук целта е да се постигнат реални реформи. Тук целта е тази законодателна рамка да осигури реална борба с корупцията и върховенство на правото, а не просто формално да се отмятат закони, които в хода на законодателния процес се усъкътяват, и да се превръща институция, призвана да се бори с корупцията в бухалка, която да се използва за политически интерес. Ще ми се да влезем още в детали по отношение на заявките за правосъдната реформа. Тя касае и тези конституционни промени, и идеята за разделяне на ВСС на две звена. Някои казват, губи се връзката между тях, не е добра идея. Нямаме време. Затова ще ви поканим още веднъж, защото пък подозирам, че между първо и второ четене на тези конституционни промени ще има допълнително идеи, които ще бъдат обсъдени, може би ще залегнат до не само допълнителни идеи. При тази реакция, която се получи сега в комисията, не за допълнителна идея, трябва много сериозно обществено обсъждане и цялостна преработка на този проект, ако той изобщо някой има намерение разбрах да служи ви, за... Коментирахме вчера темата също, пак казвам, с Благовест Пунев, бивш конституционен съдия. Той също направи такава прогноза, че доста от нещата ще се променят между първо и второ четене и очаква обществено това обаче обсъждане. Трябва да се случи в много широк формат, професионален и обществен, за да имаме годен проект изобщо, който да обсъждаме. Да видим дали ще се случи. Нямаме такъв. Заявките на депутатите са, че затова отстъпват на експертите. Нали? Така, такива бяха думите, когато избухна скандал, че Делян Певски ще е част от тази комисия. След това той точно и Христо Иванов нивото на тази експертност в това народно събрание тревожи и смущава и ни кара да не сме оптимисти. В последната минута местните избори се задават. Като бивш вътрешен министър, виждате ли реално действие по отношение на противодействието, прощавайте, на корумпиране по отношение на гласуване, машинации, манипулации на вота, купуване на гласове. Имахме един случай от Несебър с датата едни на вота наближава. Да, имаме един случай. Вие очевидно... Сетих се току-що за него. Той е само един, затова сте сетила за него. Никой не е оповестил друг случай. Там има една особеност задържания.
Доколкото знам, не му е повдигнато обвинение още по този един единствен случай. Този случай се повтаря и на последните местни избори имаше там в този регион сходен случай. Не виждам обаче реална воля за борба с купения вот. Не виждам реални действия. Те трябва много по-рано да текат. Те трябва да доведат до резултати много по-рано, както водиха предишните избори. Не виждам министъра на вътрешните работи, който да обяснява какво се случва. Не виждам и другите отговорни институции, които да ни убедят, че предстои честен вот и че върви активна борба с купуването на гласове. Това, което виждам, единствено е смяна на различни полицейски началници на различни нива. Най-често в региони тук с население... Тук си влизате в спора и в блъсъка, който ами, сме отразявали между спор, вас и новото ръководство този на МВР. Спор, неговото решение ще дойде в изборния ден. Тогава ще стане много ясно кой е прав в този спор. Фактът, че министъра от сега в аванс казва, че ще бъде атакуван на изборния ден, ясно показва, че той самия няма увереност, ами че тези хора могат да се справят. Ще видим тогава какво ще случи на изборния ден, но длъжен съм все пак да кажа, че имаше такъв сблъсък и вие сте ми гостували по този въпрос. Имаше взаимни нападки, кой кога, как е правил една или друга чистка и така нататък. Тишината, няма да тишината, в хода на, тишината в хода на кампанията, която тече, е достатъчно красноречива. Благодаря ви, господин Демерджиев. Реклама, уважаеми зрители, и новините.